Уважаема госпожо вицепрезидент, уважаеми дами и господа, първо добре дошли на тази среща, обявена отдавна. Искам да благодаря на всички, които се явиха на нея. Това са представителите на БСП, на ДПС, на ГРАО, на Агенцията за електронно управление. Не се явиха ръководството на Народното събрание, Министерски съвет на ниво вицепремиер и парламентарно представените партии от управляващата коалиция. Управляващите претендират за диалог между институциите, но на практика избягаха от него и то по един жизненно важен за цялото ни общество въпрос. Усъвършенстване на изборното законодателство и на условията, които водят до едни честни, прозрачни, справедливи избори. Силно се надявам вчерашното пожарно заседание в Народното събрание да не е стимулирано единствено от мотива да се изпревари срещата при президента, а да доведе до реален резултат. Аз не се състезавам с никого. Имам една единствена амбиция да имаме един, както казах, прозрачен, честен, отговорен изборен процес. За тази среща аз обявих още по време на самите избори. Поканите съм изпратил към всички участници още на 8 януари тази година. Но въпросите, които искам да се поставят тук, това са преди всичко усъвършенстване на изборното законодателство, което трябва да започне на време. Това беше и мой мотив. Знаем каква е динамиката в парламента, колко много проблеми имат да се обсъждат, за да не потъне в тях тази важна тема и да може наистина този път, 6 месеца преди изборите, ние да имаме ясно и рационално изборно законодателство. Другият важен въпрос, това е машинното гласуване. Знам, че има и други идеи, но така е по закон към момента. Ако наистина ние ще вървим и трябва да вървим според закона към машинно гласуване, процедурата трябва да започне сега. Знаем всички как се организират обществените поръчки, какви са законовите срокове, какви са проблемите. Най-малкото, че в закона за държавния бюджет за 2020 година няма позиция за заделени средства за машинно гласуване. Затова беше мястото тук на Министерския съвет да каже ясно своят ангажимент. Какво смятат да правят? Ще наймаме ли? Ще закупуваме ли? Винаги е по-рационално да се закупят машини, защото излиза по-ефтино. Освен това има много дейности. По сертифициране, по обучение, по един много ясен алгоритъм, който да защити всякакви вмешателства в тези машини. На всички етапи от тяхното използване. Това са сериозни проблеми. Ще чуя вашето мнение за или против, но ако ще минаваме към други технически устройства, също трябва време. Да не се окаже както на предните избори, че да, машинно гласуване, но нямало време за процедури. Това ми беше мотива за тази среща. Разбира се, дистанционно електронно гласуване. Електронна идентификация на българските граждани. Докъде стигаме? Това е изключително важна тема, много сериозна и аз ще продължавам да настоявам най-сетне тя да бъде реализирана. И тук е мястото на Министерския съвет да каже докъде се простигат неговите амбиции, възможности и воля това да стане. Също така друга важна тема, това е актуализацията на избирателните списъци. Ако решим да тръгваме на такава стъпка, която според мен е необходима, това е огромна по обем дейност, изключително трудоемка и времеемка. Затова са тук и представителите на ГРАО, за да постигнем някакъв консенсус, ще започне ли и как. Но, пак казвам, това е в правомощията и отговорностите на Министерски съвет. Затова аз продължавам да настоявам за този диалог. Знам, че не им се иска на управляващите. Неудобен е за тях,
но то е от полза за българските граждани, за българската демокрация и трябва да се случи.